Кобрат е велико българско момче. Велик е не защото пада или побеждава, а защото се бие. За разлика от повечето хора наоколо, той се бие. Кобрат спокойно може да смени флага, но не го прави. Дали някога няма да съжали за това? Аз познавам един човек, не по-малък патриот, който съжалява, че не е сменил флага. Ще ви срещна с моя приятел Сарафа. Серафим Тодоров е единственият човек, който има победа над най-силния боксьор на планетата. Сарафа е бил не кого да е, а Флойд Мейуедър. За тези, които не знаят кой е Мейуедър, припомням. Това е един знаменит негър, който неотдавна спечели за 15 минути половин милиард долара. Неговият опонент, един ирландски палячо, падна и докато падаше, спечели 100 милиона долара. Аз пък говорих с Сарафа, който може да ги размаже и двамата. И ирландския палячо, и Мейуедър. Колко световни титли имаш? Еми, от 4 световни, 3 първи и 1 второ. От 4 европейски, 3 първи и 1 второ. От 3 олимпиади, 2 пъти пети и 1 път второ място. Носител на купата Ръсъл за най-добър избран боксьор на планетата 93-та година. Носител на купата Денисов, най-добър избран на Европа. 2 пъти спортист номер 1 на България, 91-та и 93-та година и ЦАС. Ladies and gentlemen, here is the undefeated 11-time champion of the world, the sensational Floyd Money Mayweather. Ти си човека, който единствено е побеждавал Мейуедър. Да, единственият човек, дед го победих. И то не много, не приложих много труд, братче. Имах 23 дена подготовка и го наказах в Америка. Каза, че лесно си го бил, ама друг никой не го е бил. Така беше, че аз като го гледах него, изобщо не го сложих така в редиците, защото аз съм прекарал много по-добри боксери от него, много по-талантливи от него. Съм кубинци, рознаци, румънци, немци е малко, по-много, много по-добри от него. Изобщо и не си дадох зор, аз не го виждам, изобщо не го сложих така, че мога да така, просто да ме конкурира мене. И се качих на ринга, тръгнах много спокоен бях и не бях много мобилизиран за този матч. Видея го, че младо момче, 19 годишно, бута мачка, ама не, викам, не е моя класа, не мога да бъде с моята класа боксьор. Той от моя класа боксьор не мога да бъде. И си го победих. Като свършихме матча, дойде този техния американец след Дон Кинг, то Боб Арм, най-богатия в Америка, да, най-богатия. Двама дойдоха с преводач, нали, дойдоха в събликалната на допинг контрол, защото задължително една трябва да минем през допинг контрол. Дойдоха и веднага те само цялата олимпиада, разбираш ли? Цялата олимпиада, там всички дето участваха. Его, Кличко беше там, заедно бяхме с Кличко, двамата братия заедно. Ама американците изобщо не ги погледнаха тъй. Само аз съм имал оферта от тази олимпиада да остана в Америка и то с най-богатия промотор. И дойдоха с преводача и преводача на мене ме вика, Серафче вика, чистито, нали? Този вика е Боб Арам, вика, той е след Дон Кинг е най-богатия промотор тук в щатите. Вика, иска да подпишеш договор и да си останеш тук в Америка да си боксираш. Договора за колко пари беше? Договора като за начало трябваше да подпиша роди за 1 500 000 долара. И ти го изпусна този договор? Еми аз отказах веднага, не знам какъв човек съм бил. Те много хора ме мислят, че не съм добре с мисленето в България. Много, много народ. Що отказах?
Що, как бе, братче, бе, сега как да го кажа? Аз в моя живот, Мартине, никога не съм слагала така на преден план парите, приятелю. Е, това ме е било голямата грешка. То 99% в България всичко роди, всичко напред слагат парите. Това при мен не е било. Това и затова на това дередже останах, приятелче. Ако бях и аз някакъв сребролюбен човек, да виж малко да имах то, демонът беше ми работил в душата и на мене. Сега да съм си в Америка, сега много работи, много, ама айде. Ама ти съжаляваш, нали? Съжаляваш. Как няма да съжаляваш? После родиш след Олимпиадата ти идват катаклизми. После ми удариха, забиха ми нож в гърба. Толкова да се да, аз съм най-добрия боксер на планета, аз съм и признат. Его тук в Германия, рекламите ми, телевизиите ми тук. Те викат легенда, вика, няма такъв. Бял боксер, вика, като него, вика, няма такъв. Трябва ми кажа, от родолюбие ли отказа? Защото обичаш България ли отказа? Обичах България, обичах България, обичах си родата, обичах си приятелите. Разбираш ли? Това е, брат. Е, това е. Голяма заблуда. Хубаво ми беше. България много ми беше. Не бях богат човек. Малко пари печелях, ама много ми беше богата душата и много се раздавах. Много помагах в този живот. Разбираш? Всичко ме гледаше и слушник на спасител и банкомат. Всичко ме използваше, братка. Ти колко, и федерация... Колко получи за победата на твоят Мейуедър? Чисто ми излизна 22 000 марки дома. А можеш ли да са 1,5 милиона долара? Е, 1,5 милиона, айде да е малоумника, то преводача, той ме помисли, че нещо не съм добре с главата, виж. И той само ми каза, а Серафиме, вика, помисли си, брат, вика, на никой не се дава такава оферта, ама на никой в България не може да се яде такава оферта. Мисли си, човек, не, аз тъпанара, виж ли, боксер човек. Няма, викам, бе, сега, не, никакво да го мисля, викам, тръгвам се, не искам, аз съм радостен, викам, айде, олимпийски шампион, ставам и си тръгвам България, къде е моята родина, супер, викам, кой ще правя в Америка? First things first, I'ma say all the words inside my head. Саравче, ти казваш сега обичах България в минало време. Сега няма ли обичаш бе, човек? Братко, пак си обичам България, но малко гледам тук сега, тук една-две годинки, братко, че няма как да излезна от ситуация, приятел. Всичко ми е на гърба у дома. Аз имам само една олимпийска пенсия, приятел. Сина ми не работеше. Снаха ми не работеше, жена ми не работеше, няма работа, работната ръка в Пазарджик е нещо бедствено, приятелче. Бедствено е, там е Пазарджик, па не знаеш къде, там е джунга, там е Пакистан, брат. Знаеш какво нещо е в Пазарджик и разбирането на хората, морал на хората, мисленето на хората е нещо, братко, просто направо ме е гнус да отивам вече в този град. Неко проклятие ме в този град, брат. Искам поне една-две годинки да изкарам тук малко различна, малко да настрани така да вложа нещичко. Благодаря на Бога, сега с работа съм си. Шампионе, какво работиш в Германия ти сега? Сега съм като треньорче, момчетата организираха с едни спонсори да ми платят една заплатка и като охрана нощно време в една дискотека. Значи големия шампион, който наби Мейуедър ненабития, непобедимия, сега работи охрана. Да бе, братко, бе, какво ще прави, братко? Трябва чужбина и все пак, братче. Защо? Няма да стана богат. То се виде, че аз няма да стана богат. И не искам богатството, виж. Не искам богатството. Ама какво искам се... един нормален живот, бе, братче. Като се върна в България след победата, след Олимпиадата, защо се провали там живота? Защо не продължи да се биеш, да играеш, да работиш нещо, да те... Имаше и тайландец, много голям лидер в Световната федерация и ме издокарах. Издокараха ми олимпийската титла, пак, разбираш ли? И тогава, като се върнах, аз вече, те знаят, то целият екип го знае. Всички борците го знаят, всички ме виждат, всички щангисти, как пият, 3 дена не съм изтрезял. Докато се върнем в България. Защо не пи? Не съм изтрезял. За какво си беше ядосал? Защо пи? Защо не изтрезял? Еми, как няма да пия, аз съм човек, аз съм най-добрия. Аз съм най-добрия и накрая пак да ме кълцат от мене, приятелю, на Олимпиада. Second day, second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. А
защо се провали после живота? Връщам се в България, нали, айде олимпийска титла, обещаха, обещанията бяха от тогавашното ръководство. Обещаха ми повечко пари, да ми се дадат, да ми се направи един етаж. Аз живеех, нали, в Пещера, малкото градче, селото там. Обаче какво стана? Видях хиперинфлация в държавата, нещо бедствено, братче. Просто тренах да строя къща. Те ми казаха, че ще ми направят етажа. Подарък от ГУСВ, ама никой не се мръдна пръста. И аз тръгнах с мои парички, ама колко пари, какви пари има, казвам. Але, викам, какво става тук? И фръкнаха парите. Е, без пари живее ли се, брат ми? И какво остава тога? И аз се обаждам вече на федерацията. Викам, ало? Викам, Батандро? Викам, вижте, организирайте нещо, викам, че с тази заплата, викам, не, не, няма да ми стига. Все пак, викам, аз съм най-добрия боксер на планетата. Дадоха ли ти? Не ми го дадох. Тотално казаха, ама не може, така. Е, щом не може, викам, айде пък аз па няма да работя цял живот, 50 човека да ядете, викам, от гърба ми. Айде, викам, няма повече, не ме търсете. И е досън вече, аз вече изкукуригах, родиш, аз и парите ми отидох, родиш ли, брача? Нямам пари. То всичко отиде по къщата, родиш, брача? Си викам, аз направих голяма грешка, че не подписах договора, викам, в Америка. Сега, викам, какво става, викам? Къде, какво правя, викам сега аз, къде, викам, най-много пара се дава, викам, в аматьорския бокс. Имаше един турски лидер, Джанер Доанали. Той, разбираш ли, те ми се обадиха по телефона. Вика, ела, вика, ти много пари ще вземеш да те... Аз говорих, вика, с Жечев, ала, да се бие за Турция. Аз... И каната да се бие за Турция. Да, за Турция. Викам, да бе, викам, една световна титла там, ако направя сега и викам, наближава световното, викам, една световна титла да им направя на тея, да им взема парите, викам, и няма да ми видят, викам, повече. Викам, поне 1 милион долара ще да взема, братка. И отидох там и почнаха, разбираш ли, нашите, разбираш ли, почнаха да искат пари от турците. Вика, ние сме го взимали, вика, него, на него само да му се дава, вика, на вас защо да ви даваме, вика. Той вика, толкова е дал за вас, толкова е направил за вас. И пак ли искате, пак ли искате да лапате от неговия гръб? Вика, как ще стане, вика, тази работа? Просто не мога да стане, вика. Това беше офертата и нашите ми забиха, но ще ми дадоха това разрешение. Като ми казаха, че не ми се дава разрешение, леле, братко, подкосиха ми се краката, леле, гръб, гръм ми удари, братко. Разбери, Марто, паднах на колена, право ми се подкосиха краката. А, аз се гласих такава подготовка. Прибивайки станах, болни на мъжина, братко, нямам неудържим. 4-5 месеца не съм барнал цигара. Абе, те като ми казаха, какво ще ми се плати, викам, леле, 1 милион долара, викам, си ги събирам, няма да ме видят откъде си тръгвам. Нашите ти забраниха да се бие за турците. Леле, викам, какво беше? Майко, мамо, леле, викам, цял живот, леле, хората от Австралия, Америка ми се молиха, викам. Майко, викам, аз съм се раздавал за тия, викам, те идиоти, да ги храна. Тук от тази федерация и гледай, викам, къв нож ми забиха, викам, в гърба. Леле, мамо, майчите! Да не чуя кобрат, но аз мисля, че България е мащеха. България забравя великите си деца. Кара ги да страдат, не ги обича достатъчно. Сарафа е изчителен пример за това. След рекламите, още патриотични думи за спорта и бокса. Какво виждаме? Мъжът, който е победил най-силния човек на планетата, днес е беден, работи охрана и е емигрант като много от нас. Сарафа би Флойд Мейуедър, но Флойд днес е милионер, сигурно милиардер, а Сарафа е бедняк. Не знам как още може да я обичате тази страна. Не защото е лош, а защото е глупава. След този момент ли се отказа от бокс? Реално те ли те отказаха от бокс? След този момент край, брат. Марто, след този момент е как бе човек, бе, братко, бе? Марто, как да отидеш? Пак на ти идиоти там бяха те там тогава, бяха тогавашната управа. И как да отидеш пак да ги храниш те, бе, приятел? Как е, бе, Марто, бе? И какво работи там тогава? Какво работи в България по това време? Няма нищо, не съм работил, да ти кажа сега, братче. Как вече ми тръгва живота?
отивам дома, имах злато, имах продал, наготово. Нататък живота ми вече тръгва едно критично положение. Почна градиш ли, аз един такъв човек бях много, много не обичах да се мола. Какво работи след като излезе от бокса? Работил съм, разбираш ли, съм работил. Експедитор на Крайвещи, това си работил? А, Крайвещите, да, там Крайвещите, много, много артикули бяха. После какво работи? После? Отидох в Португалия, шофьор, че бях там. И сега си охрана в Германия? Сега съм охрана в Германия, брат. А колко взимаш там като охрана? Колко работиш като охрана? За колко? 2000 евро. Абе, ти си гастарбайтер. Големия шампион стана гастарбайтер. Еми, Марто, какво да правя, приятелю мой? Кво, и да плачеш и да не плачеш, това е, братко. Големите мъже стискат зъби, болят се на Бога, търсят се реалния път и това е, врач. Шампионе, ти 27 години си се посветил на бокса. От твоя живот 27 години. Толкова, брат. Е, нищо не взе, нищо не получи. Ти се прецака. Нищо. Прецака се. Нищо, бе, брат, бе, нищо. Само е така. Само е най-добрия си, най-големия си, най-готения си. Слава. Слава, приятел, че Марто. Слава, братиня. Ама, Саравче, мене би ме било яд. И напускам държавата и бих казал майната и на тази държава. Аз не мога да кажа така, защото аз не съм направил с такава сметка, не съм дошъл в чудо. Аз съм си направил пък сметката след 2-3 години живот и здраве, пак да се върна на моята мила родина, какво да правя. Какво казваш на твоите деца? Да живеят и в България или да останат в Германия? В Германия ще останат кратко време, но 2-3 годинки, 5 годинки, могат млади са, имат си сериозни работи. Не, 2-3-4-5 годинки ще останат и после се връщат в България. Какво да правят? Обичаш ли България, твоята родина? Обичаш ли? Аз най-много обичам България, брат. Аз съм целувал земята, бе, човек. Слизал съм от самолета. Знаеш колко пъти съм целувал земята, бе, брат? Саравче, взимаме машината на времето и отиваме в онзи момент, когато Дон Кинг влиза там и другия промотър влизат и ти предлагат 1,5 милиона и преводачът ти казва 1,5 милиона. Да. И ти какво му казваш? Ако имаш този шанс. Веднага подписвам, братко, оставам, казвате, ако искате войник, ставам тук, оставам, братче, само вече там да не видя катаклизмите в България. Направо, братко, с двете, с десетте пръста подписвам. Леле, мамо, майчице, леле, майко, Марто, леле, приятелче. Направо да бъдам, честно ти казвам, аз това преводача, ти казвам, той ми помисли, че не съм добре. Ама ти Българията, България, нали? Аз дай, бе, викам, без да го мисля. Не, абе, помисли си, не, викам, заминавам си за България, викам, не ме интересува. Заминавам си, не ми трябва, викам, Америка, не искам да останам. Заминавам си за България. Седно в затвора ще бъда. Като остана в Америка, седно в затвора ще бъда. Да, бе. Луда глава. Луда глава. Родолюбец. Много ми се иска пак да му излезеш на Мейуедър и да ти дигнат ръката там. Да ми даде шанс, 5 месеца да ми даде шанс, да се кача на Белмекен. О, ще го видя къв боксьор е, виж. Ще го видя къв боксьор е. Не е за парата. Да му докажа, не е за парите. Да му докажа, какво е бокса. Аз с 23 дена подготовка го победих. 23 дена им плът упорита работа. И след тебе никой не го е победил. След мене вече няма. Нямаше кой да го победи. Ти изпусна голямата игра заради, защото си патриот. Не, защото съм патриот, родолюбец. Още ли си патриот? Пак съм такъв, аз не се променям, не знам аз. Не мога да се променяме, брат, не мога да сменя тази душа. Аз съм тук, но аз си боледувам, аз съм си тук, но аз боледувам за България. Ти си чуден човек, дано Бог да те дари с награда. Всички да бъдем благословени, братко. И всички да имаме реална вяра вече, че този живот в България, какво е мисленето, какви души имат хората, какво мислене имат. Дано Бог да им помогне, да ги докосне Бог, за да се обърне всичко, за да се върнем в България, да живеем един прекрасен живот, всички да се обичаме, да се уважаваме. Последен въпрос, Саравче. Кой те обича тебе? Тебе кой те обича? Семейството ми съм. И Бог. И народа те обича. И народа те обича. А, не мога да се оплача, брат. От народа, от обществото, аз, братко, не мога да се оплача от моето общество. Благодаря на моето общество. Господ да ги благодаря. Бог да им помогне. Да им се обърне живота и на тях в България. Защото
Аз цена давам за моето общество. Където да стъпна, Марто, просто много, много, просто много, много ми обичат хората, много ми уважават. Това съм го видял с очите си. Патриотизъм не значи да биеш винаги. Патриотизъм е да се бориш винаги, да си честен, да си наш, да принадлежиш, да обичаш. Да обичаш въпреки държавния хлад, да запалиш огнище, да откажеш пари заради чест. Някой мисля, че патриотизмът е глупост, но този, който мисли така, трябва да знае, че е на тази земя, защото само защото преди имаше патриоти.